Здравейте, приятели! В днешното видео ще започнем с малко градинарство. Ще тунингуваме терариума на Инкамаро. След това ще се разходим в Белград и ще минем и през зоопарка. Края съм подготвил нещо специално. Лимитиран плакат. Първият ми плакат, който ще откриете долу в описанието на видеото. Останете до края, за да разберете как да участвате в новия giveaway. А готови ли сте за малко зелена магия? Вземаме растенията от този Propagator set и ги засаждаме директно в терариума. Надявам се да се получи лек фентази тунинг с истински jungle vibe. Нека да извадим и едно по едно, всяко едно резънче, за да може да преценя как да ги събера. Наистина има доста дълги корени за един месец, даже са тръгнали нагоре да излизат. Ще се върна, като съм готов и с другите. Принципно нямаше как да не изцапам. Това съм най-добър. Може и да пусна робота, обаче искам да ми е гадно, така че ще го изчистя. А ето така изглежда и готовия терариум с цветята. И понеже Инкамаро пожела, следващата стъпка — затъмнение левел батка. Сигурно се питате какво значи това? Засадихме цветята, време е за малко стрит тунинг. Кой каза, че фолиото е само за джамове? Ето го и в нова роля. И сега идва и сериозната част — фолиото. Спокойно, не съм започнал бизнес с затъмняване. Просто терариумът минава на ново ниво. Малко тунинг и вече изглежда като VIP зона за растения. Ако някой ме види отстрани, ще си каже: ей, той е пак лепи фолио. Само че този път не е за кола, а за най-тунингования терариум в квартала. И след такъв сериозен тунинг, време е да тестваме и на път. Хайде към Белград. Разбира се, че използвах времето докато пътуваме, за да направя и един от най-яките плакати. Това е новият ми плакат, който можете да намерите в описанието. И както си правих терариума, 24 часа по-късно вече съм в Белград. Без план, но с настроение. Пристигнахме в Белград. Гладни, изморени, но с една мисъл — храна. И някак си се озовахме в ресторанта на Новак Джокович. Не знам за тениса, обаче храната беше номер едно. И след една такава невероятна вечер се наспахме и на следващия ден първата ни спирка беше мястото, където Сава среща Дунав. Честно, вайбът тук е на друго ниво. Просто стоиш и ти става спокойно. Този парк беше супер интересен. Видяхме странни дървета, праисторически същества, оръжията, които са ползвали, и танкове. И не на последно място, статуята, която изобразява мъж, който се бори с змия. Често се тълкува като символ на борбата между човека и природните сили. И разбира се, няма как без малко шопинг. Влязох само за да разгледам и да ям Макдоналдс и случайно се натъкнах на магазин с фънкопоп фигурки. Влязох, както казвам, само за да разгледам и излязох с нещо специално. Познайте какво е. Обито Учиха. Класика. И след този изморителен шопинг беше време да се разходим из Белград, като стигнахме до един уникален ресторант. Наистина беше много луксозно и честно казано не очаквах, но храната беше 10 от 10. Наистина препоръчвам с две ръце. Добре, стигнахме и до малко по-сериозната част, а именно репетицията преди концерта. Концертът мина и след това най-добрата част — парти с всички.
и атмосферата, която няма как да се обясни. И като цяло беше супер забавна вечер, която никога няма да забравя от Белград. Добре, зоопаркът в Белград започна доста сериозно. Първо, сервал. Гледаме така, сякаш знае какво съм ял вчера. Продължаваме. Зебри и щъркели на едно място. Честно, това изглежда като някакъв мод, който не трябва да съществува. И после, танцуваща маймуна. В този момент разбрах, че аз съм най-некултурното същество там. След това някаква странна птица и после хиена. Смее се и аз не знам дали трябва да се смея или да бягам. И тук нещата станаха сериозни. Отиваме при родителите на Инкамаро. Вътре игуана, змии, крокодил. И накрая абсолютният хаос. Тапир гони капибари. Това вече не беше зоопарк, това беше сюжет с твърде много странни мисии. След целият този хаос от зоопарка, беше време да минем на по-спокойни неща. Отидохме до храма Свети Сава. Много спокойно място, след целия ден. Точно тогава влизаш в Starbucks. И вътре има едно огромно куче, буквално седеше като клиент, много спокойно. Поръчах си шейк и на него името на канала ми. Вече беше ясно. Това пътуване е пълна рандъм история. И така, време беше да се прибираме към България. А сега нека да ви покажа и новия ми плакат, за който супер много се постарах. И ако си вземете от него, ще подкрепите мен и канала ми, така че може да го намерите долу в описанието. След малко ще ви разкажа и за самия giveaway, който ще започне в момента, в който станем 100 сабскрайбъра. Към момента сме 96. И ето го и плаката, който сътворих и можете да намерите в описанието на това видео. А ето, че и пратката за giveaway пристигна, така че сега ще ви кажа и как да участвате. Първо искам да ви покажа и фигурките. Едната от тях е на Саския. Втората е на Скуби-Ду. И третата фънко фигурка е на Батман. Всеки, който се е абонирал за канала ми, харесал е това видео и е коментирал, може да участва в giveaway за трите фънко фигурки заедно и с новия ми плакат. Това е първия ми плакат и ще се радвам много, ако ме подкрепите и си вземете от него. Благодаря ви, че бяхте част от това приключение. Честит Великден на всички. Надявам се да сте добре, да ядете много и да не мислите за диети поне в утрешния ден. Аз ви оставям тук, защото утре имам рожден ден. Така че реално аз съм офлайн, празнувам и се правя, че съм организиран човек. Ще се видим в следващото видео и не забравяйте за giveaway с лимитирания плакат. Ако сте стигнали до тук, вече сте легенди.